И коста хора, аз съм StartBG, единствено в Chrome StartBG. И сега ще показвам сервера. Малко да повъртим. Добре. Така, продължавам. Чакай, да пусна това. StartBG. Значи от тук организацията така да направим сега. Тръгвате и гледате един сезон хелпър. Тук е мини хелпър. Не знам тези как ще запълнят. Така, това съм аз. Да, аз съм тук супер админ. Хита днес скоро ще стана. Колко стара директ. И ето го трябва да практикуваш. Ето, да. И тук пак така. Не знам как ще се назва две кариера, защото в този сервер. Така. Това е Warp Enchant. Ось Enchant пътяйте си. Warp Event. Това е Warp Event. Не знам точно да имам event, но този като влезете, питайте и ще ви кажем. Да. Warp XP. Пропускам Warp Exit. Warp XP, значи цъкате това копче и отсякъде се пускат скелети. Цъкате това копче и отсякъде се пълни за зомбата. Ето, и почвате да ги биете. Така, аз няма да бия, защото съм опнат. Продължаваме с Warp. И така, това е Warp, това е врагата, виждате. И тук има прасета, спамват се. Разбира се, ако влязат в лавата се опитате, ако не ви не нашарат яска душат на огнен аспект. Да, ето, хостера пише IP-то. Все пак, да, за 1.7.2, все пак IP-то ще го напиша в описанието. Надявам се клипа да стане и в не се провали. Така, Warp Jump. Тук правихме Jump Event, пускаме до тук, свърляме до положението. Някои хора се оплакваха, че Jump е труден и че не може да се мине, но всъщност може да се мине. И така, от тук. И така, да поминем към Warp PvP. Този Warp днеска сме направили. И така, влизате и играете. Все още не е готов всъщност да ви кажа. За сега е само това. Може да ви хвани капана, аз съм направил тези работи тук. Но всъщност днеска не бях направил тези работи. Днеска ми се прецака и не можа да направя реса. Мисъл региона. Да може да се бият да инфинити зона. Но поне по-скоро се оправи с тези работи. И сега вече не мислим за тези работи. Съм бъгнали. Така, Warp Rules. Rules днеска го прави с Season 2. Аз съм ги писал тия правила. Забранени са хаковете, забранено е търсенето от админи и пути за ранг of item. Забранено е псуването на играчи и главно. За първо правило се наказава с бан, пермана бан. Наказанието за второ правило е мъча 20 минути. Така, това се отнася хем за вас, хем за хилпърки там честни. Нито трябва да седи чата. Да, и Warpshop седнали си го, въпреки това, че преди малко с постера почнем да ги правим. Да, мълченето. Най-важните неща сме сложили за сега. В смисъл, тук, торчови, камък, да, камък, златен блок, но той не е, че е много нужен. Аз съм го слагал. Тук камък, нали е нужен, бедро сме сложили, не знам що. Дърво, нали, важно и това. След това ще пуснем да правим Blood SMS. За ранковите пишете на Skype Aircamp 0005, а за връзка с другия хостър пишете на Skype Marty 20003. Да.
Сега ще питам какво трябва да го чети, те са спряни. Да, окей. Благодаря за винаги 1.20, модератор за винаги 1.70, админ за винаги 2.40, онер за винаги 8.20, да, с ОП. VIP за винаги 60 стотинки, VIP плюс за винаги 80 стотинки, админ за винаги 4.80 с ОП, хип админ за винаги 5.20 с ОП, VIP плюс за винаги 1 лик, VIP плюс за винаги 1.20, донатор за винаги 4.80, колонър за винаги 7.20 с ОП. И така, това е. Правилно и така, Warp Server. Това е Warp Server, да. Да, това е Warp Server, тръгвате се от тук, някакво се почнете. И тръгвате от тук и правите си натам. И тук има, даже хората си правят. Тук са прицепили. И да, сервера е нов. В смисъл, да, ама влизайте, пишете на хора. Ако мислите, че съм писал, сюжети падат нагоре, пък ако ви харесва клипа, се абонирайте. И да, играйте в сервера. IP-то ще е в описанието, как да спомена. И ще правя томболи тук. Още какво да кажа. Ще продължа малко. Тук. Част от сервера ще да ни ги плаша. Да. В момента съм мутнат. Да. Да, аз хората и да юзерите. Да, това е. И това от мен. Надявам се да съм ви харесал. И